Как мислиш? Какво е? Само атоми, произведен с ферментирал нони. Кой е авторът на тази статия? По-силно моля. Атоми публикува 7 работи за нони. Ще обясня това още по-подробно. И Дейр Хайнеке изследва как хората могат да останат здрави и установи, че здравите клетки създават здрави тела. Затова изследва кога клетките са здрави. Откри, че клетките са здрави само когато този специфичен компонент е наличен. Той нарече този компонент ксеронин. Може ли човешкото тяло да произвежда ксеронин само? Не може. Тъй като не се произвежда естествено в телата ни, трябва да ядем храни, които съдържат ксеронин. За съжаление няма растения, които съдържат ксеронин, но имаше това растение, което можеше да произвежда ксеронин след като бъде консумирано. Компонентът, който може да се превърне в ксеронин, се нарича проксеронин, а Дейр Хайнеке откри растение, което съдържаше най-много проксеронин. Това растение е нони. Когато Дейр Хайнеке публикува, че нони съдържа най-много проксеронин, нони стана световно известен. С течение на времето някои хора започнаха да се чудят дали нони наистина е ефикасен в лечението на болести. Това е Дър Нил Соломон. Той някога е бил лекар на американския президент. Те са давали нони на 8000 пациенти в продължение на 3 години. Цели 78% от симптомите на техните пациенти бяха облегчени. А дали останалите 22% тогава изобщо не са забелязали никакъв ефект? Нил Соломон даде на тези 22% от пациентите повече нони, но хората не искаха да го приемат. Защо? Миришеше лошо, имаше неприятен вкус и беше жалко, че хората не го взимаха. Дър Нил Соломон по-късно се отказа от следването си по медицина и пое по пътя да сподели действието на нони с повече хора. Той се отказа от професията си на лекар и през следващите 10 години изучаваше нони. Той публикува 10 книги за своите открития и пътува по целия свят, за да популяризира ефектите от нони. Изнасял е лекции в CNN, както и в британската BBC. Едно от заглавията на неговите лекции беше "21 причини да пиете сок от нони всеки ден". Той изучава нони и 21 болести в много университети в Съединените щати. Той също каза, че не трябва да слушаме хора, които никога не са изследвали нони. Според Дейр Соломон, има 3 решаващи неща, които трябва да се имат предвид при приемането на нони. Първо, приемайте го ежедневно. Второ, вземете достатъчно количество. Трето, не спирайте. Докато изучавах нони, прочетох 756 статии по темата. Много хора по света правят изследвания върху нони, така че има много публикувани трудове по темата. Разбира се, има и много продукти. Но всички ли са на нивото на продукта на атоми? Защото помнете, атоми има абсолютно качество. Нека ви разкажа какво различава нашия продукт. По време на лекцията си казах, че от многото плодове нони най-ефективният се нарича Morinda citrifolia. Продуктът атоми нони е 100% Morinda citrifolia. Импортирал съм и тествал всички видове нони плодове по света. Направихме ДНК тестове и намерихме ферма, която отглежда само 100% Morinda citrifolia. Нарекохме тази ферма Atomy Farm. Затова с увереност можем да заявим, че нашите плодове нони са 100% Morinda citrifolia. Използваме и здравословна захар.
използваме захар, която е богата на минерали и полезна за здравето. Тъй като е направено с здравословна захар, нивото на захар се покачва съвсем малко. Получихме 2 патента благодарение на използването на тази здравословна захар. Единият е в Китай, а другият в Корея. Друга съставка в продукта на Atomy е плодът каламанси. Вие знаете, че лимоните са супер кисели, нали? Лимоните имат много витамин С, но каламанси има 40 пъти повече витамин С от лимоните. Затова имаме още един патент. 2 патента в САЩ и 1 в Корея. Подадахме само за 1 патент в САЩ, но те издадоха 2 патента. Обикновенно, колкото и плодове да ядем, трудно е да усетим ефекта. Полезните съставки не се усвояват лесно. Затова в Atomy създадохме тази купа, за да може тялото ни по-лесно да усвоява 200 полезни съставки. Слагаме всичките 200 полезни съставки в купата, а тя помага на тялото да ги усвои. Образната черупка се нарича циклодекстрин. В САЩ се продава като хранителна добавка. Сега искам да ви кажа за една важна характеристика на сока Atomy Noni. Тези от вас, които приемат колаген, моля, вдигнете си ръката. Защо приемаме колаген, състоящ се от малки молекули? За да може лесно да се усвои и абсорбира, нали? Без значение колко полезна е една билка за здравето, ако молекулите са твърде големи, те не могат да бъдат усвоени от тялото. Технологията, която намалява големите молекули, е ферментацията. Колкото по-дълъг е процесът на ферментация, толкова по-малки молекули се разграждат. Колкото по-малко е нещо, толкова по-добре може да се усвоява и абсорбира, но тук има един проблем. Ако ферментира твърде дълго, ще се развали. За щастие, има начин да предотвратим разлагането. При по-висока концентрация на млечно-кисели бактерии, то не се разваля. Ферментираме нашия сок от нони с изключително висока концентрация на млечно-кисели бактерии. Не само един вид, а 7 различни вида млечно-кисели бактерии. И от тези 7, 4 млечно-кисели бактерии имат патенти. Има 800 милиарда млечно-кисели бактерии в 1 грам. 800 милиарда на грам също са абсолютният минимум. Средно има около 1 трилион млечно-кисели бактерии на грам. Често се наричат тера млечно-кисели бактерии. Млечно-киселите бактерии в сока Atomy Noni са тера млечно-кисели бактерии. Погрижили сме се никой друг да не може да използва тези млечно-кисели бактерии, защото са прекалено добри, за да са истина. Само ние можем да ги използваме тук, в Atomy. Също така сме нарекли млечно-киселите бактерии Atomy. Нито една друга компания не може да ги произвежда. Има едно добре познато свойство на Atomy млечно-киселите бактерии. От всички продукти в света, кое нони е най-вкусното? Продуктът Atomy Noni. Всички познавате председателя Хан Гил Парк, нали? Той знае много за нони. Той знаеше, че прави чудеса за човешкото тяло и точно както Дер Нил Соломон знаеше, че хората не го ядат заради вкуса му. Когато започнахме да разработваме продукта Нони, той ни каза да го направим най-вкусния сок и ние наистина го направихме. И сега не само възрастни, но и деца могат да се наслаждават на Нони сок. Този вкусен сок от Нони го дължим на нашия председател. Имаме патент за производството на сок и прах, но нашият председател не ни позволи да правим прахообразната форма. Не използвайте прахообразни продукти, които смилат семена. В семената на Нони има вредни компоненти, затова не ги включваме в производствения процес. С нашия продукт сте в безопасност. От Atomy ви желаем здраве и щастие!